Сега към Тончи Кукуш. Добър финт, изстрел и великолепен гол. 1-0 за ЦСКА. Превъзходно изпълнение на Тончи Кукуш. Втори гол за него от началото. Имат най-накрая повод Любослав Пенев и феновете по трибуните да бъдат щастливи. Страхотно изпълнение на Кукуч. Рафаел Перес изглежда не очакваше този финт. Не скъси достатъчно бързо дистанцията до своя противник и в крайна сметка с този прекрасен фаутов изстрел